С възгласи, победа и Бойко препълнени античен театър в Пловдив посрещна председателят на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов и заместник-председателят на партията и председател на националния предизборен щаб Цветан Цветанов. На 23 май политическа партия ГЕРБ закри предизборната си кампания за членове на Европейския парламент. Над 1300 души, членове и симпатизанти от цялата Пловдивска област, начело с областният координатор Здравко Димитров, присъстваха на финалния концерт на партията. При пристигането си лидерът на партията Борисов и председателят на националния щаб Цветанов отделиха над 20 минути, за да се поздравят с присъстващите, да се снимат с тях за спомен. На тези избори трябва да се гласува разумно. Защото когато сме разумни, няма да пилеем гласове. А ГЕРБ се нуждае не само от победа. ГЕРБ се нуждае от голяма разлика от БСП, защото сме силни, по-добри сме, алтернативата сме на сегашното статукво. И ще го направим на 25-ти. Силният не е този, който плаши хората. Силният е този, който им дава надежда. Силният не е този, който учи хората да се мразят. Силният е този, който обича хората. И днес повече от всякога съм убеден, че ние сме силни. Ние сме силни. Победата е само за силния. Ние сме силни, победата е за нас. Много ме радва, като гледаме направеното от нас. Още 20 години не могат да стигнат това, което сме направили за 3 години и половина. И то в най-тежката финансово-икономическа криза. И е честно, почтенно, с най-малко пари да си ги победиме, а парите на партията ще отиват за благотворителност. Желая ви да сте живи и здрави. Пазете се от каквито и да е провокации. Просто са обезумели. Усещат, че 4% 5 ГЕРБ води вече. Усещат енергията, гледат залите, гледат събиранията на ГЕРБ. Нека да бъдем по-бдителни този път и да си вървиме напред. Чакайте малко. Момент. По тая част е Цветанов. Той е най-хубаво. Победа! Победа! 18 пъти казахме победа. Номер 18 на 25 май. Благодаря ви, приятели. Да си пожелаем действително пълен успех. Пловдив, България няма време за губене! Купуването и продаването на гласове е престъпление.